това е превършено, че какво става много гадно за майка. Какво става, деца? Добре дошли в новия блог. Днес е един супер специален ден. Всеки път го казвам, но сега наистина е супер специален ден. Този влог ще бъде един, може би от най-ценните, които сме снимали до момента, с възможно най-ценна информация, особено за мъжката аудитория. Днес на гости ни е Коцето. Коцето от Strong by Science. Както ви бях обещал и преди, ще ни разкаже за тестостерона и за връзката му с мъжката потентност. Ще си говорим за причините, поради които мъжете имат проблеми, съответно страдат от инфертилност, какви са решенията, какво всъщност значи това, какви медикаменти могат да се взимат, кога може да вземем хранителна добавка и кога трябва да се обърнем съответно към лекар. Тъй, че днешният влог ще бъде мега важен за момчетата. Препоръчвам ви да го гледате, препоръчвам ви да го споделите на ваши приятели, без значение дали имате проблем или дали сте здрави. Във всеки един от случаите вие трябва да знаете тези неща, за да може да се презастраховате в бъдеще. Повечето от вас може би знаят, за тези от вас, които не знаят, ще го кажа. С течение на годините започват да настъпват някои проблеми. След около 30, 35, 40 година при повечето мъже започват да настъпват определени спадове в тестостерона. Сперматозоидите започват да стават по-малко, по-мудни и така нататък. Всякакви проблеми, които са напълно нормални проблеми с оглед на това, че устаряваме. Но има някакви неща, които можем да направим, за да забавим този процес. Има неща, които можем да направим дори когато сме по-млади и потенциално имаме някакъв проблем, който ще разкажа за всички тези неща. Тъй, че останете с влога и не пропускайте нито една дума, която той ще каже. Отделно, момент, в който да ви обявя, че новата академия на Strong by Science започва от следващия месец. Говорим от средата на септември, с който също ще поговорим за това нещо. Препоръчвам на всеки един от вас, който иска да бъде фитнес инструктор, персонален треньор, иска да се занимава с спорт като цяло, дори сам за себе си, или просто иска да придобие малко повече знания за това как да живее здравословен начин на живот, да запише тази академия. Академията е малко над 6 месеца, но ще ви бъде изключително полезна. Ще оставя линкове за академията в описанието. Още сега натиснете пауза, кликнете долу, вижте за какво става въпрос. Мисля, че все още има намаления, от които можете да се възползвате. Как ми се викаше? Early Bird. Не знам. Проверете. Не дейте да пропускате шанс. Академията е мега полезна. Има изключително много добавени неща до момента от академията, която аз карах, която беше миналата година. Тъй, че знанията, бих казал, че са може би едни от най-ценните, които можете да придобиете от подобен тип курс. Дори в чужбина няма нещо подобно. Тъй, че кликнете в линка под описанието и вижте за какво става въпрос. Сега почваме тежката тренировка. Първо стартираме малко с гръбче, пен лей рол, който ще се включи след малко също. И оттам нататък продължаваме с другите упражнения. На мен днеска не ми е най-добрият ден. Малко прекалих вчера с яденето на пица. Понеже Влади каза, че трябва спешно да качвам килограми, да почвам да ям всякакви неща, тъй че от тук нататък ще се уяждаме. Днес сутринта се събудих 2 кг повече, отколкото бях предния ден. Тъй, че очакваме до края на септември потенциално да съм 90 кг. Ще видим дали ще стане. Гледайте видеото, абонирайте се за канала и до след малко. Или да прочете в блога на Ten Zero Club. Там също съм писал за тестостерона и още много други важни и ценни теми за здравословния начин на живот. Аз започвам да правя гръб, който ще го видим след малко какво ще прави. И нека тренировката започне.
Така се... Че вината загледах друг път ръцете, така да, по-голяма. са се нагърмяли. Малко по-бавно, веднага ми излиза преса, нали, смисъл, че преди... Ти имаш така дълбока преса, ти си лесен. Не, мислим. Вие почнахте ли си? Колко мислиш 3 часа и тренировката? Моите са много дълги. Аз затова ти предлагам... Колкото направим, после заякна, много ти личи. Как не съм те виждал, виж ти баници си направил, виж един такъв славичък. Да, краката са заякнали. Нали, човек, ти не можеш да си представиш толкова крака има. Мисля, квадрицепса му, да. Такива буци. Личи му така, изпробвай ги. Заякна си много добре. Аз само смених програмата, за крака съм оставил. Да, явно 10 серии на кръс. Явно си му върват, браво, мат. Но. Да. Да. Не, ти си ги имаш генетично, то не е от мен. Ще имаш ли още тук сега? 2 серии. Те е серията и дроп серия на гребане. И праш и дроп серия. Да. По колко повторения правиш? 4 по 6 и после дроп серия. 4 серии по 6 повторения. 6, добре. 80-90 ще правя. Не бързо. Аз имам поне 5 минути. Каквото правиш и ти, това и аз. Добре, Коцето е при нас. Коце, здравей за пореден път в нашия блог. Винаги ценен гост на нашата малка и скромна, но все пак увеличаваща се точно така аудитория. Днеска направихме 2000 сабскрайбъра след не знам, от 2011 година е този канал. Полека вървиме. Така, преди да продължиме с Коцето по темата, за която ви споменах, че той ще говори, трябва да обявим нещо много важно. Академия номер кой? 13? 14. Strong by Science Академията номер 14 стартира 13 и 14 септември. Така. Значи барабар с децата. Направо ви казвам, записвайте се всички. Колко вече стана? 7-8 месеца? Има ли след последните добавки колко дълга ще бъде? 6 месеца малко. 6 и малко. Да, ще я държим така стегната, за да може. Иначе има добавени, в сравнение с вашето, има добавени около 20 часа видеоматериал. Вау! Да, тя набъбва. С по седмица-2 увеличаваме така още малко, за да не става прекалено дълго. Значи, гарантирам ви, това е един от най-добрите, даже не казвам голяма приказка, но според мен и на световно ниво, аз съм изкарал още 4 курса, нито един не може да се доближи до това, което Коцето прави. Даже аз много път съм казал да го преведе това нещо на английски и да го продава в чужбина. Но 13 и 14 записвайте се. Академията си заслужава без значение дали ще бъдете треньори или само ще си спортувате вие си, или просто така искате да имате общи познания за това как да живеете здравословно. Няма друг курс, който да ви научи на толкова неща. Отделно имате достъп до Коцето. Това само ви стига, нали, на фона на всичко останало. И най-якото после изграждаме общество. Да, после идвате в проакадемията и там продължавате да учите по всевъзможни графици, въпросници и така нататък. Въобще няма оттърване. Добре, сега с Коцето той ще прави по моята програма. Действаме тук да разработиме гърбината. И почваме с отзад напред на това, което разказах преди малко и започваме с инфертилността. Сега ще моля Коцето да даде дефиниция и да обясни на всички ни, включително и на мене, какво значи това нещо инфертилност и защо трябва да сме запознати с терминологията. Супер важна тема, това е много хубаво, че я разглеждаме. По дефиниция това всъщност е невъзможност да за мъжете, говорим тук за мъжете, невъзможност за мъжка инфертилност, невъзможност за допринасяне за зачеване в 12 последователни месеца при редовни полови незащитени контакти. Много хора го бъркат с хипогонадизъм. Хипогонадизъм е вече хормонален проблем, обаче това е различно от хипогонадизъм. Хипогонадизъм е една от причината за инфертилност, но не е обобщаваща. Причините за инфертилност са много, ще ги дискутираме тях. Отново, мъжка инфертилност е невъзможност за зачеване, за допринасяне към зачеването след 12 месеца редовни сексуални незащитени контакти. За пръв път Коцето е толкова стегнат в отговарянето на въпроси. Това няма да ви се случи в академията, повярвайте ми. Така, втори въпрос. Ще обсъдим какви са основните причини за инфертилност.
Има 6 групи причини за инфертилност. Започваме с нарушена сперматогенеза. Ще ги изборя първо, след това ще кажа по няколко думи за тях. Имаме нарушена сперматогенеза, имаме ендокринни, т.е. хормонални проблеми, имаме анатомични проблеми, имаме имунни или автоимунни проблеми, имаме генетични проблеми. Станаха 5 и 6-та причина са всички останали. Там се включват всичко, което не влиза в тия 5 причини. Сега няколко думи за тях. При нарушена сперматогенеза имаме намаляване на броя и качеството на сперматозоидите. Намаляване на броя на сперматозоидите е състояние, което се нарича олигозооспермия. Когато имаме напълно отсъстващи сперматозоиди, тогава се нарича олигоспермия. Когато имаме намалена подвижност или качество на сперматозоидите, се нарича астенозоолигоспермия. Това е свързано с нарушена възможност на тестите да произвеждат сперматозоиди. Втората група са ендокринни проблеми. Те се обуславят основно от хипогонадизъм. Имаме 3 основни вида хипогонадизъм. Имаме първичен, вторичен. Първичният хипогонадизъм, обикновено там става въпрос за проблеми с тестисите. Тестисите при нас, мъжете, не произвеждат тестостерон. Имаме достатъчен стимул от хипофизата, но нямаме достатъчно проблема в тестисите. Нямаме достатъчно тестостерон, които се произвежда от тестисите. Нарича се първичен или хипергонадотропен хипогонадизъм. Втория вид хипогонадизъм, това е вторичен или хипогонадотропен хипогонадизъм. Тук вече проблем е в уста, хипофиза, хипоталамус и яичници. Там нямаме проблем в самите тестиси, те могат да произвеждат тестостерон, но имаме проблем в стимулацията на тестисите и в хормоналните нива, защото хормоналните нива на лутeinизиращия, съответно фоликостимулиращия хормон намалява. И третия вид хипогонадизъм е еугонадотропен хипогонадизъм. При него имаме нормални нива на тестостерон, имаме нормални хормонални нива и въпреки това имаме нарушение в производството на сперматозоиди, т.е. имаме нарушена спермогенеза. При това състояние на първо четене няма видима хормонална причина, но пак се класифицира в хормоналните причини. Това е втората група. Третата група е свързана с анатомични фактори, както казах. Различни анатомични фактори, които са доста разпространени, са заболявания като варикоцеле. Това заболяване, това е медицинско състояние, което е свързано с... Може да ги разделиме, защото ще стане прекалено дълго. Да, сега ще го довърша и това ще го разделиме. Това е състояние, което представлява разширени вени на семената връв в тестисите. Имаме обструкция на семепроводните пътища. Имаме и крипторхизъм. Това е едно състояние, при което тестисите не са достатъчно смъкнати в скротума. Имаме и различни причини, свързани с травми. След това имаме имунологични причини. При имунологични, това са си абсолютно имунологични заболявания. Там имунната система има автоимунна реакция. Имунната система напада тестисите и се получава едно такова автоимунно възпаление, нарича се орхид, автоимунен орхид. Това е състояние. Имаме генетични причини. Както казах, това са петата група от причини. Генетичните причини са свързани с различни синдроми и мутации в Y-хромозомата най-вече и синдром на Клене-Ферейт, ако въобще го произнасям правилно. И до останалата шестата група са всичките останали групи, всичките останали, които не влизаха, които не ги изборихме тук. Там са различни лекарства, включително и анаболни стероиди могат да доведат до инферилитет. Там са начина на живот може да доведе различни други състояния, както и лекарства, които се използват, добавки, наркотици, алкохол, различни такива токсини и химикали, които могат да повлият на хормоналната ни продукция. Това са общо взето 6 групи от причини, които водят до мъжка инфертилност. Шест. Добре. Добавяме. Как си, като изключваме работа и всичко останало? Добре, Любо, много съм се казал да направиме повече такива. Това отдавна съм го направил. Направиме... Заведете. Да, заведи ми се свят. Това да го направим, който ти го предложи. Виждам ги. Да, и такива да направиме малко повече събирания, защото действат много мотивиращо. Значи от тези 6 причини, които разгледахме преди малко, най-честите, от тези 6 групи от причини, най-честите
проблеми с сперматогенезата. Имаме тук, това е може би най-честата от всички причини, 60 до 70% от случаите на мъжки инфертилитет са причинени от проблеми с сперматогенезата. Олигозооспермия, както споменах, азозоолигоспермия. Значи, това са 60 до 70%. На второ място са анатомичните причини и най-вече варикоцеле. Както казах, това е състояние, което се характеризира с разширени вени на семенната връв. 40% от мъжете с мъжки инфертилитет, страдащи от мъжки инфертилитет, страдат от това състояние варикоцеле. 15% от общата популация мъжете, от всички мъже, т.е. 15 на 100 човека мъже страдат от това. Това е на второ място. И на трето място, това са хормоналните причини. Изборихме 3 вида хипогонадизъм. Около 10% от всичките случаи, някъде 10% от общата популация, от всичките случаи на мъжки инфертилитет се дължат на тази група от причини, хормоналните проблеми. Но на първо място това е проблеми с сперматогенезата. Взети заедно всъщност това представляват тези 3 групи от причини са причина за повече от 40 до 50% от всички случаи на мъжки инферилитет. Останалите вече са генетичните причини, свързани с генетични причини, автоимунни заболявания, инфекциозни заболявания и групата, която обсъдихме в други. От Фейсбук, така от нищото. Да. Написа един ден, вика да пробваме. Всички останали някой ги е домъкнал. Да. Явно при мен трябва да се да въртат нещата и ще стане. Едно време си спомням след 2-3 хиляди, може би, последователи, като направихме в Стром басейн, си почнаха тогава да ни търсят. надявам се, вече имам 2000. Дълго време така нямаш. TikTok колко направи? Още малко 4 ще станат. Добре, там добре върви. Мисля, той е изненадващо. За да се раздвижва. Тук ли се... Тук ли ще правиш? Път. Добре. Ако искаш, ще загряваш ли? С колко правиш такива? 85. 85? Общо. Ще сложа общо. Да. Мисля, всичките ще... 40, 30, 70. Не, без десетките, чакай. 40. Значи петици трябва да си домъкна. Така. 43. Къде си слагам краката? Тук ли? Да. Добре, влизам. Направи ли? Не, това е по-трудно. Много е трудно. Много по-трудно. Едва направих на 78. Това ми мина животна лента. Сваля 80 кила, поне за мене. Аз няма да мога. И аз на 80 ще направя, просто още по-малко. Много по-ниско върви сякаш. Да. Виж как от машина до машина. Те са едни и същи, виж ли? Да. И по един и същи начин изглежда ли? Да, аз просто правя в Титаниум в Студентски град. Същата паната. Да. Там супер рол, не знам си какво. Но виж как една и съща машина. Сглобена по друг начин. Какво значение огромно има. Сега един въпрос, който е толкова сложен, колкото е сложно да се произнесе. Нарушенията в сперматогенезата различни ли са от хипогонадизма? Правилно ли го казвам? Да. Добре. Да, хипогонадизъм е еднокринна причина, хормонална причина, докато нарушенията в сперматогенезата са свързани с присъщата способност на тестисите да произвеждат сперматозоиди. И затова те са различни причини и трябва да се прави разлика, защото много често ги бъркат. И двете са част от много вероятните причини за мъжка инфертилност, но са различни неща. Едното е свързано с хормони и нарушение в хормоните и се третира по различен начин. Третира се с хормони. Другото е свързано с нарушената способност на тестисите да произвеждат сперматозоиди, т.е. там нямаме проблеми с хормоните, имаме проблеми с тестисите. Затова това са две различни неща, които могат да доведат до инфертилитет. Много
понякога много често те се припокриват. Тоест и двете причини са налични, както в случая, за който говорихме, и тогава може да се предпише съответно от лекарите комбинирано решение. Промяна на начин на живот, добавки, махане на рисковите фактори, плюс хормонална терапия евентуално. Още един въпрос, който ще ми измъчи. Какви са рисковите фактори за нарушение на сперматогенезата и хипогонадизма? Коце? Започваме това като двете основни причини, които водят до мъжка инфертилност. Започваме с общите причини. Общите причини са свързани с начина на живот. Значи, ние за тях даже мисля, че говорихме тия общи причини в други епизоди точно с вас. Ама тия общи причини, всъщност, тия, които ще изброя 5 общи причини, са основните причини за проблеми въобще с различни хронични заболявания. И това са основните причини за смъртност сред населението, не само в България, в световен мащаб. Започваме с затлъстяване, обездвижване, цигари и алкохол. Тук ще сложим след малко и наркотици. Обездвижване, казах, затлъстяване и лоша диета, т.е. небалансирано хранене. Това са ни 5 рискови фактора. Към тях добавяме висок хроничен стрес, добавяме злоупотреба с наркотици и различни лекарствени препарати, добавяме и прегряване на тестисите. Много често прегряване на тестисите може да се получи заради тип на дрехи, които мъжете носят, заради много тесно бельо, включително заради прекомерно използване на сауни, заради фактори като, например, работа на лаптоп, който се поставя на скута и така нататък. Това са основните фактори, обобщено основните фактори, свързани с начина на живот, които могат да доведат до нарушение в сперматогенезата и хипогонадизъм. Другите факторите вече са свързани с генетични причини, с травми, с инфекциозни заболявания и с автоимунни заболявания. Там, нали, до някъде има начина на живот, има влияние, но в повечето случаи да кажем, че не може много да им повлияеме. Може да повлияеме много на другите причини, които са свързани с начина на живота. А другите причини, както казах, с оглед на това, че 60-80% от всичките случаи на мъжка инфертилност се дължат на проблеми с сперматогенезата, са отговорни за повече от половината, т.е. рисковите фактори от начина на живота са отговорни за повече от половината от случаите на мъжка инфертилност. Така че при всички положения може да направим така доста с цел превенция. Значи телефоните в джоба по някакъв начин не влияят. Ако телефоните водят до прекомерно загряване, ако говорим през слушалки, то в джоба може да доведе до загряване. Както се повишава температурата, не знам дали се усеща, ако говориш дълго време на телефона и почва буквално да си се нагрява главата. Ако не е включена, в смисъл, ако не говори с някой, не. Нали, но сега вече много се използва слушалки, телефонът е в джоба и има тая вероятност, ако ти е тук. Прегряването е много силен фактор при мъжете и трябва да се избягва прегряване на тестисите. Е много силен рисков фактор точно за тези неща. Защото те самите тестиси имат една силна проблема. Да, и въобще ние носим лято, зима, нали, ние винаги сме с дрехи там, те не могат да се охлаждат както кожата, както откритата кожа, нали, която има досег с кислород. Нали, и това ги прави още по-чувствителни. Нали, и затова е много важно да се избягват тия фактори, както казах, сауна, най-вече когато се работи на лаптоп и най-вече тясното бельо. Това е много голям проблем при много мъже, защото това също намалява възможността за охлаждане. Сега, след като вече знаем основните неща, да видим по какъв начин може да се предпазим, какви методи има, които може да използваме да се предпазим. Как трябва да е по-правилно сперматогенезата и хипогонадизма. Превентиране, да. Да, и след това да го лекуваме. И съответно как, нали, да го лекуваме. Буквално тук говорим за превенция и за лечение. Превенцията, както споменах, начинът на живот има ключово значение тук и избягване на тия рискови фактори, за които говорихме. Тия рискови фактори също са отговорни за основната смъртност от хронични заболявания и въобще основно те са най-големите убийци на нашето съвремие. Затова най-важното, което трябва да правим и което ние като треньори ние проповядваме, това е да поддържаме едно здравословно тегло. Това да поддържаме едни така високи и сравнително високи нива на физическа активност, колкото се може повече, толкова по-добре. Това да не пушим и да не пиеме, както и да не злоупотребяваме с наркотици, да се храниме балансирано. Много важно е. Да се храниме балансирано означава да се храниме разнообразно, да ядем от основните 4 групи от храни всеки ден
нали, да намаляваме консумацията на преработени храни с цел да поддържаме и теглото и да намалиме риска от нутрентни дефицити и да избягваме другите рискови фактори, които споменах, като прегряване на тестисите, прекомерно количество стрес, докъдето можем да регулираме този стрес. Знаеме, че не може да се избегне в наши дни, обаче физическата активност, ето тренировките в зала, което правим ние, всъщност е един от начините за увеличаване на резистентността към стрес. Така че това е нещо също много важно. Казах да не злоупотребяваме с алкохол, с цигари, с наркотици, да не злоупотребяваме и с различни медикаменти. Същото се отнася и за медикаменти, които използват бодибилдерите, но също се отнася и с лекарства. Някои лекарства, например, могат да потиснат сперматогенезата, да потиснат хормоналните нива. Затова е много важно в случая да се внимава, да се избира, да се проследява състоянието от лекар. Защото всичките тия състояния, за които говорим сега, нали, са състояния, които имат различно лечение. Сега, връщам се пак на лечението. Това са, махаме рисковите фактори. Ако махнем тези рискови фактори, ние намаляваме значително вероятността да развиеме проблеми, да се развият проблеми с сперматогенезата. Остават различни видове причини, като варикоцелието, например, нали, но както споменах, основната част от тези промени в начина на живот, водят до повече от половината от случаите до мъжки инфертилитет. И сега по групи ще ги обобща. Значи, проблемите с сперматогенезата основно се дължат на начина на живот. Съответно, там превенцията е добавки и лечението. Добавки и промени в начина на живот. След това, втората група от причини са ендокринни промени. Там казахме, че проблемите са хормонални, съответно проблеми с тестостерона. Ако проблемите са хормонални, съответно тогава отиваме на хормонално лечение. Там в зависимост от типа на хипогонадизъм лечението варира. При единия ще е тестостерон, при другия ще бъде гонадотропини и така нататък. Така че там лечението варира и това е нещо, което лекар трябва да направи. Третата причина са анатомичните, като варикоцелието, като крипторхизма, нали, и като обструкцията, запушването на семепроводните пътища, както и травми. Там лечението е оперативно. После отиваме на инфекциозни заболявания, там лечението е антибиотици обикновено, после отиваме на имунологични заболявания, там лечението е имуносупресанти. И после отиваме на генетични, петата група от причини, която споменахме. При генетичните фактори, значи там, ако става въпрос за някаква генетична причина за мъжки инфертилност, като например този синдрома, за който споменах, и аномалии в Y хромозомата, тогава няма лечение, тогава третирането е с различни асистиращи, така наречените асистиращи репродуктивни техники. Има три основни асистиращи репродуктивни техники. Най-стандартна, която се използва нашите инвитро, обикновена инвитро процедура, има и интраматочна инсеминация. Това са техники, с които се увеличава шанса за зачеване заради тази мъжка инфертилност. Нали? И другото е интраплазмена, мисля, че беше интраплазмено инжектиране на сперматозоиди. Това са три вида асистиращи репродуктивни техники. Това са основни, т.е. спрямо типа на причина от тези 6 групи, имаме 6 групи от причини спрямо типа на причина, която е довела до мъжка инфертилност, ние имаме различно лечение. Точно за това е много важно, когато имаме мъжка инфертилност, да се отиде при лекар, той да открие причините, да види първо това, което се прави, се махат, първото нещо, махат се рисковите фактори. След като се махнат рисковите фактори, се търси някоя причина, която е превантивна. Обикновено първите 4 групи, причините там са превантивни. Имаме хормонална терапия, имаме промени в начина на живота, имаме лекарства, антибиотици, имаме имуносупресанти, но ако е в последната група генетични причини, там отиваме вече на асистиращите репродуктивни техники, т.е. там няма лечение. Затова е много важно, подходящо лечение се назначава след определяне на типа причина, довела до мъжка инфертилност. Пробвай сега това се навика. Още няколко мога да направя, да, чак и на другата. Едно. Две. Има повече. Обаче, като го направиш 2 седмицата и след това до края на месеца... И сялото. Ние това преди известно време тук в един от предните влогове го давах като съвети за натурално трениращи, колко често примерно е окей да правят дроп серии, такива форсирани, защото много често се случва, някой дойде, още 2 с мене, ма тия 2 с мене, човек са 2 седмици възстановяване, нали, ти не си даваш сметка. И още повече, като вземеш под внимание това, че
тия хора, които го правят, те нито спят, нито ядат, нито пият вода, нищо като хората. Това е брутален стрес за тялото. Любо съдейки по това, дето знаеме, нали, от проучванията, тия техники се работят и това ми дава допълнителен хипертрофичен стимул, основно защото ми правят допълнителен обем. Нали, но както казваш, това не мога да го правя, това едно съм направил серия и половина. Мисля, го правя всеки път, мога да бърна аутна, т.е. трябва да се внимава с вкарването на допълнителен обем. Аз това, което предложих тогава беше, примерно да речем от 4 седмици в месеца, примерно го правиш първата и трета. Да. Останалото време не го правиш. Това е разумно. Това е разумно ако се ползват, да не е всеки път, да не е на всички серии, на всички упражнения, защото това просто няма край, нали? Много бързо ще бърнаут. И ще почне да те боли, а повече хора не са и с добро възстановяване и просто няма как. Любо, пробвал ли си тук да стъпиш или напред, че си по-така... Така ли? Чувстваш се, че си... Това сега. Това е 40, 30, 70, 10, 80. Значи ти си прав с 85, сега 85 кила разлика. Ама не, и пак 15 ли направи? 5. Последната. 10. Добре ли като тежест? Ще сложа още. Ще ги пробвам с 20-ките да видим. Ще да видим тук какви бяха сериите. Сега Коцето ще направи първа работна серия на рамена преса. За съжаление нямаме нашата си рамена преса, че ще правим на тази V-образна нещо си рамена преса. Следващата тема обаче, която той ще обсъди, е за ролята на добавките. Знам, всички обичате да слушате с добавки. Затова Коцето ще каже каква роля играят те в цялата тази работа. Основната роля на хранителните тук добавки е, че подпомагат основно лечение. Когато става въпрос за първата причина, първата група от причини, това е проблеми с сперматогенезата. Тогава се изписват, защото много важно тук разграничение, правим много важно. Хранителните добавки не лекуват хормонални причини, не третират. Тоест, ако имаме инфертилност заради хипогонадизъм, добавките няма да помогнат. Добавките могат да помогнат като асистиращо лечение на промени в начина на живот, когато имаме проблеми с сперматогенезата. Тоест, пак правим разграничението. Едната група от причини с сперматогенезата, проблема не е в хормоните, проблема е най-често в способността на тестисите да произвеждат сперматозоиди и в качеството, в подвижността им. Докато при хормоните там имаме нарушаване на уста, хипоталамус, хипофиза и яйчници и оттам на тестостерона, на производство на тестостерон. Но добавките не променят това. Точно заради това, както споменах, е много важно да се разбере причината за мъжка инфертилност. Защото ако не се разбере причината и не взимаме добавки, само, нали, нищо няма да направим. Нали, ако е хормонална, ако е автоимунна, ако е патологична, нали, съответно, каквото и да правим с промени с начина на живот, е много вероятно да не даде значим резултат. Мале, ти колко много пускаш, имам чувство, че направо ще ти излезне хамото от... Да. от това. Пълен хват на движение. Тук на тия релсички може и ластици да се сложат, гледам. Да. Много яко. Готино, на тия новите машини почва да добавят такива фенси-менси такива неща. гръзоти, да. Аз тук още 2 серии. Нали да, толкова 2 серии. Много съм заякнал, докато не дойде някой. Кое беше идвал последно? Да, преди тук няколко предния или по-предния влог. Викнах едно приятел, че той е състезател мъжка физика. Вече горе-долу от 5 години се състезава. Плюс там подготовки и всичко. И той е, колко е, 95 кила. Аз като застанал до него съм тройно по-малък човек. Направо ме фака бати комплекс. Той пълно прави не това чуковото, ами нормалното си гребане, което е не пенене и роя, другото. 110-120 кила за бройки. Много голям.
За финал, за да дадем наистина качествени съвети за това какво точно да си купите, Коцто ще ви разкаже за добавките, мисля, са 4 на брой, които наистина имат ефект, които наистина работят и си струва да покачите пари за тях, ако имате нужда. Минутка да отделим на нашите приятели от Jimmy Junk. Отново, това са най-добрите сандвичи в София за всички хора, които искат да спазват балансиран хранителен режим, да могат да си позволят да хапват навън, без да се притесняват от това, че храната, която ще изядат, би могла да им развали режима, да качат килограми или нещо подобно. Сандвичите, които правят от Jimmy Junk, са лично производство. Хлебчето Ник си го пече сам си го прави и гарантира за неговото качество. Има вариант с пилешко, телешко, дърпано свинско, мисля, че имаше дърпано телешко и има и Black Angus. 2 магазина, един в Студентски град и един на Славейков. И в центъра, и в Студентски град. Тъй, че съответно можете да си поръчате и да ви направят доставка. Препоръчвам ви ги на мен, лично са ми спасявали храненето за деня многократно. Дори когато съм бил на снимки, съм си поръчвал от тях за кетеринг. Съответно, понякога, когато се прибирам от фитнес, отивам и си взимам сандвич или просто когато цял ден съм бил в движение, не съм имал възможността да си направя храна. Имам да изям примерно 700-800 до 1000 калории допреди да се легна, което са доста калории. За хората, които искат да покачват мускулна маса, да бълкват, да ви остава това за последно хранене, не е малко. Тъй, че Jimmy Junk винаги може да разчитате на тях. Всеки сандвич има по над 60, 70, 80 грама протеин, което е идеално. Тъй, че не пропускайте да се поръчате от тях, когато имате нужда. Пък и да нямате нужда, лично аз съм заребил изключително много хора, просто ето както съм ги черпил от техните сандвичи и след това те са започвали да си поръчват, защото наистина са готини. Това е факт. Основните добавки, за които има доказателства за ефективност, ще ги изброя 4 вида добавки са. Започваме от ашвагандата, след това тонгата. Това са ашвагандата, е една древноиндийска билка, която се използва като афродизиак в индийската народна медицина. Аюрведата, имаме южноазиатска билка тонгата. Имаме коензим Q10, имаме и елкарнитин. Елкарнитин, добре познат елкарнитин. Ако има нещо, за което работи, може би е това. Това са 4 добавки. Тук пак много важно обобщавам. За тези добавки има доказателства, доста доказателства, които се натрупват, които показват, че те може да са ефективни в лечение на олигозооспермия, т.е. на проблеми с сперматогенеза. Т.е. тези добавки могат да са съпътстващо лечение, когато целта е подобряване на качеството и на броя на сперматозоидите. Но има едно голямо но, доказателствата не са категорични. Т.е. е възможно ефектът да не е толкова силен, колкото се изкарва от някои проучвания или пък въобще да липсва. Но към момента мнозинството доказателства, които има по темата, показват, че са по-скоро ефективни. Просто имайте едно на ум, вероятно не са магически. Иначе за дозите, които са най-често проучвани в това отношение, ашвагандата от 30 до 600 мг на ден в продължение на поне 2 до 3 месеца, елкарнитина между 2 и 3 грама на ден в продължение на 3 до 6 месеца, като тук трябва да си има едно на ум, че елкарнитина над дози от 2 грама води до тежки странични ефекти, може да доведе, свързани особено при хора с сърдечни заболявания, свързани с увеличаване на риска от атеросклерозата. Имаме и специално за коензим Q10, един витаминоподобен фактор, който се произвежда от нашите тела и много важен за синтеза за работата на митохондриите, както и тази южноазиатската билка. Там количествата, които са поручвани точно в това отношение, някъде между 200 и 400 мг на ден, в продължение на няколко седмици до 3 месеца. Така че това са горе-долу добавките, за които така може би има консенсус, че подчертавам, по-скоро работят, отколкото да не работят. Не са категорични данните, но натежават в посока да не работят и отново. Имайте едно ново. Много е важно, когато се взимат тези добавки, те да са съпроводени те са допълващо лечение към промени в начина на живот. И те са допълващо лечение, когато имаме проблеми с сперматогенеза. Тези добавки няма да правят хормонален проблем.
няма да оправят хипогонадизъм, няма да оправят мъжка инфертилност, причинена от инфекциозно заболяване, няма да оправят мъжка инфертилност, причинена от автоимунно заболяване, нали? Няма да оправят и от генетично, т.е. не при всички положения. Говориме само за проблеми с сперматогенезата, като съпътстващо лечение. Там много по-важно е да се направят първо от лекар да оцени дали няма други фактори, които са довели до олигоспермия, като например анатомични фактори, варикоцелия, за което споменах. И тогава, ако няма други фактори, тогава е промените в начина на живот и тези добавки. Но имайте едно, но не са магически. Въпреки това, нали, може да работи. 9,1 частично. Мака. Така, влога съм сигурен, че стане изключително съществен. Аз самия ще си го преслушам най-вероятно около 50 пъти, за да видя всичко, което той е казал, защото признавам си, не успях да го слушам докато говори. Сега той ще направи едно обобщение, както винаги, ако сте му гледали лайвкастите или сте били в академията, той винаги прави едно обобщение на всичко, което е казал. Най-важните неща, това означава, че трябва да гледате клипа само в края. И след това ще поприключваме. Най-важните причини, най-важното, обобщавам най-важното, което трябва да запомните. Първото най-важно е, че имаме 6 причини. От тези 6 причини за мъжка инфертилност, най-големите са 3. Най-големите, всъщност най-популярната е свързана с проблеми с сперматогенезата. 60% от случаите на инфертилност са причинени от проблеми с способността тестиците да произвеждат сперматоизоиди. Основните рискови фактори за това са начина на живот и навиците, които имаме. Тоест, по отношение на храненето, по отношение на консумацията алкохол и цигари, по отношение на физическата активност. Точно там може да противодействаме с промяна в навиците, като поддържаме едно здравословно тегло, като избягваме прекомерна консумация на цигари, на алкохол, като избягваме наркотици, като не прекаляваме с различни медикаменти, като избягваме прегряване, другия рисков фактор, както казах, прегряване на тестисите, избягваме прекомерно количество стрес, менажираме стреса и се храниме балансирано. Това са основните неща. Отново обобщавам тук точно съпътстващо лечение са 4-те добавки, за които споменахме. Ашвагандата, тонгатали, коензим Q10 и елканитин. Това са 4-те добавки, за които има доказателства за ползи, но задължително взимате ги след консултация, след като разберете, че вие сте в тая категория от хора, които имат проблеми с сперматогенезата, а не ендокринен проблем. Само тогава, иначе няма да има смисъл. Затова винаги първо консултация, след като откривате каква е причината за инфертилитета и чак тогава адресирате с различните решения, за които говорих. Добре, тези ледени бани спомагат ли за оплахването? Те спомагат. Тук проблема с охлаждането идва не толкова от неспособността за охлаждане, колкото от просто рискови фактори, които водят до прегряване. Просто трябва да се минимизират. По-разхлабено бельо, в смисъл да не е прекалено стегнато бельо, да не прекаляваме с сауната, да не прекаляваме същото и с прекомерни нива на физическа активност, особено някои са застрашени, колездачите са по-застрашени. Пак и там прегряване на тестисите и на сауната споменах и работата на лаптоп. Лаптоп, който е на скут и не се използва в бюро. Той има влажна такова сауна. Също ли не толкова колкото другата сауна, защото там температурата е много по-висока, но отново не трябва да се прекалява и с тези неща. Особено мъже, които имат вече проблеми и които могат да са рискови, не трябва да се прекалява. Добре, днешната тренировка приключи. Надявам се това, което ви разказах, което да ви е било полезно, на мен сигурно ще ми бъде полезно. Съветвам ви този влог да си го запазите и отново да го изпратите на всеки ваш приятел, без значение дали има или няма нужда. Това е изключително важно да се знае от всеки мъж. Буквално. Много често това е проблем, за който ние не си даваме сметка, докато не стане късно. Затова по-добре да не чакаме да стане късно, както обикновено българите правят в своето ежедневие, а да вземем превентивни мерки още докато е време. Пазете се, докато сте млади. Не дейте да пушите, не дейте да пиете. Казвам ви го от гледната точка на човек, който го е правил. И около 10-12 години съм живял пушейки. Не съм пил чак толкова много, но все пак съм пил. Но най-вече съм се хранил крайно нездравословно.
изключително висок стрес, изключително лошо спане. Просто не знам, ако тогава си бях пускал изследвания, на какво щях да приличам. Затова ви казвам, вземете мерки, докато сте млади. 10-15 години минават зверски бързо, докато се обърнете, вече ще се на 35, на 40 години и ще си биете главата в стената, защо не сте си обърнали внимание малко по-рано. Харесайте видеото, абонирайте се за канала, ще има още много интересни теми от тук нататък и до следващия път.